Здрасти, Стефи! Здрасти, Мария! Здравейте всички, които ни гледате! Ние с Мария решихме така съвсем спонтанно да запишем едно видео за сляпото петно В психиката. в психологията, да. Следствие на ни наши разговори, които водихме тези дни, така лични споделяния, които си направихме, ретроспекция на лятото. И не сме се подготвили, нямаме сценарий. Тук сме си записали 5 точки, които сега в последния момент просто си нахвърляхме, за да не се разпиляваме прекалено много. И общо взето това видео ще бъде импровизация. Истината е, че сляпо петно, тези, които от вас шофирате, знаете, че има и в шофирането, когато някоя кола е на такова място около вас, че вие не я виждате нито в задните огледалата за задно виждане, нито около себе си. И това е едно от опасните места, където може да бъде друга кола. Сляпо петно имаме чисто анатомично в физиологията на очите ни, на ретината ни, но има там различни фактори, които компенсират. Както и в психиката имаме слепи петна и много фактори, които компенсират за тях. Много фактори, които компенсират. Да, но на нас тази тема ни е доста вълнуваща, защото я изследваме за себе си и за хората, които наблюдаваме. Така че първо да кажем какво е сляпо петно в психиката. Какво е сляпо петно в психиката? Как би го обяснила на бай Гошо, който чака на спирката? Сляпо петно в психиката е нещо, което, най-просто казано, после ще го доразвием, е нещо, което е там и всички знаят, че е там, но ние не знаем, че е там. То се проявява през нашето поведение, през езика на тялото ни много често. Отстрани е много видимо как се държи този човек и какви проблеми има и какви неща се опита да компенсира, но този човек няма никаква представа, че това му се случва. Неговата вътрешна субективна реалност, той е съвсем различен. Това е ужасно. Е ли така? Да, но е ужасно. Това е много неприятно, защото всички имаме слепи петна. На някои слепите петна са мънички петънца, на други са цели слепи океани. Космоси, вселени, да. Галактики, да. Супернови. Искам да ви кажа нещо, което що ми хрумна. Сляпото петно на човек е толкова по-голямо, колкото е по-голяма увереността му, че той знае и разбира. Да, съгласна съм. Защото ако се съмняваш, някак си имаш процеп, през който да подложиш на съмнение някакви неща и да ги провериш. А който не проверява и е супер уверен, шансът това, в което е уверен, да е някаква негова си фантазия, илюзия и възприятие е много голям. Да, то, как се казваше това? Дънин-Крюгер ефект. Да, да не отиваме сега там. Ами като почнахме с тези имена, прозореца на Джохари го учихме в... Разкажи за прозореца на Джохари. Аз исках само да кажа, преди да разкажеш за прозореца на Джохари, че откакто сме започнали сега това видео и си говорим за сляпото петно, мен ме блъска така една дума, ме блъска себерефлексия, себерефлексия, себерефлексия. Колкото по-висока е себерефлексията в един човек, толкова е вероятно да са му по-малки и по-лесно осветяеми слепите петна. Затова ние в терапията основно наблягаме на това да развиваме себерефлексия. Какво е себерефлексия? Способността да можеш да поглеждаш, рефлектираш, да се самоотразяваш, да поглеждаш към себе си и ти кажеш: това беше от егото ми, което сега дойде, това беше защитен механизъм, ето пак реагирам като майка ми или като баща ми, не, това в момента го правя, толкова много искам да избегна модела на майка ми, че в момента отивам в другата крайност. Целият този вътрешен монолог, който се случва в главата на хората, е себерефлексия. Ти знаеш, че в момента се защитаваш или се бориш, или мамка му... Това трябваше да го кажа. Влизам в ролята на спасител в момента, ще се отдалеча от тази ситуация, няма да бъда спасител, или ето пак влизам в ролята на жертва, не искам вече да бъда жертва. Това цялото е себерефлексия. Когато можем сами да се отразяваме, така малко сами да се терапевтираме на моменти, е много по-вероятно да нямаме гигантски, супер нови слепи петна. Не знам защо на мен ми идват сега само сентенции, но... Кажи някоя сентенция. Ето още една сентенция. Колкото е по-голяма себерефлексията, за която Стефи говори на един човек, толкова по-малко ще се налага околните и света да му отразяват неговите собствени слепи петна. Защото рефлексия винаги съществува. И по-добре да е себерефлексия, отколкото отвън хората са
събитията, живота да ти рефлектират едни реалности, които изобщо не ти харесват, ама защото си ги така хубавичко изтласкал от себе си и си мислиш, че не, това не съм аз не съм такъв. Защо по дяволите ми се случват тия неща? И ще се върна на прозореца на Джохари, за което учихме в гимназията и аз си спомням. Тогава ми беше много интересно. Рисувахме едно квадратче, разделяхме го на 4. И беше в единия квадрант беше това, което ти знаеш за себе си и другите знаят за тебе, така наречената публична личност. Публичната личност, да. След това беше това, което ти знаеш за себе си, но другите не знаят за тебе. Частната личност, субективното, в смисъл личният ти живот. Абсолютно, да. След това беше това, което другите знаят за тебе, но ти не знаеш за себе си. Това е сляпото петно. Това е сляпото петно, което е тема на това видео. И не само което знаят, което виждат. Те просто го виждат в тебе и казват, ти си такъв и такъв, ти правиш това и това, ти винаги се държиш по този начин и ти си такъв. Не бе, това не е вярно, аз не съм такъв човек. Казват го само ако са готини, честни, автентични и ако можеш да разчиташ на тях. Иначе няма да ви го кажат, защото не е прието да се говорят дискомфортни неща на другите хора. Нали? Така, после ще говорим за това. И четвъртия квадрант от прозореца на Джохари или Джохари, не съм сигурна как е това, което нито ти знаеш за себе си, нито другите знаят за тебе, така наречената дълбока сянка. Несъзнаваното, подсъзнанието, непроявеното, нали, там е сянката, но не само, там са и сънищата, там са и спомени, които сме изтласкали и съзнателно нямаме достъп до тях, и по-минали назад събития, които са се случвали на душата ни, обаче също не си ги спомняме. Там е the deep waters, в смисъл дълбоките води са там, дълбокият Тихи океан, там е Марианската падина на психиката, там все още има някакви същества, които ние не сме открили, не сме изследвали, но и другите не ги знаят, така че всъщност това е нашето несъзнавано. Сляпото петно не е нашето несъзнавано. Колко вдъхновено говори една риба за този четвърти квадрант. Добре. Така е. Също така е много важно да се каже, използвам думите на Спас, важно е да кажем, че... Това си мислим си за теб, затова сега ще кажем с Мария. Важно е да кажем, че между четирите квадранта има мостове и че непрекъснато информацията протича от единия в другия, прелива се така, нищо не е статично, нищо не е непроменливо, всичко се движи, всичко тече, пантарей, патък и нейтай. И така. Сега говорим за сляпото петно. Мария, имат ли терапевтите слепи петна? Огромни. Нима? Да. Защото терапевтите толкова много са учили, толкова много знаят, толкова са уверени в себе си. Топ. Че някак си те се идентифицират с всичко това, до което са се докоснали като знание. И тази идентификация, нали, говоря от собствен опит, за себе си предимно. Тази идентификация с всичко това, до което аз съм се докоснала като много високо квалифицирана информация, дълбоко запознанието на психиката на човека. Аз като се идентифицирам с това, то е като нещо, с което съм се напълнила, но това нещо не ме е оживотворило, не ме е променило, не ми е сменило структурата на клетките, поведението и така нататък. И тук става един конфликт, че аз знам някакви големи неща, велики неща, виждам ги в другите, мога да говоря за другите, мога да дам добри съвети, не точно съвети, но анализ на другите, защото мога да сравня. Обаче за себе си съм сляпа. Тук е много важно да кажем, че всички терапевти имат слепи петна. Всеки човек по принцип, нали? Всеки човек, но масово хората си мислят, че ние нямаме слепи петна и масово си мислят, че ние нямаме характер, нямаме особености. Ние сме си стопили характеровата структура, ние сме абсолютно неутрални, както сме в кабинета често, а ние в кабинета много често не сме неутрални и работиме през призмата на личността си и на егото си, в което, нали, няма нищо лошо, стига да знаем, че имаме его и кога и как се проявява и да го държим под един здрав контрол. Терапевтите имат слепи петна и затова е много важно ние да ходим на терапия. И ние ходим на терапия и взаимно си даваме постоянно обратна връзка и затова може би сме си толкова близки, защото почти с никой друг в живота си не можеш да говориш по начина, по който ние си говорим един с друг. Супер директно, понякога супер болезнено, супер отразяващо и отрезвяващо. Исках да направя една дума от тези двете. И това всъщност е едно много дълбоко и автентично приятелство. Но е много нужно да се ходи на психотерапия, когато си психотерапевт, защото да не залитнеш в това пренапълване с някакво знание и да си повярваш, че си много важен и си много светнат и много ги разбираш нещата, защото тогава духовното ти его буквално удря тавана и
се израждаш в нещо много неприятно. И на въпроса как да разберем дали имаме сляпо петно, отговорът е: няма нужда да разбирате дали имате сляпо петно, защото имате сляпо петно. Имате сляпо петно. Да. И много приключваме това видео. Не, сега е време да разберем как да разберем какви са нашите слепи петна. Аз цял живот съм разбирала за моите слепи петна от приятелствата. Просто, може би това е някаква тема в живота ми, която ми е много важна и винаги ми е била много важна. Аз обичам да имам, и много път съм писала за приятелството, имам и статия за приятелството в сайта и така. Това ми е тема, която изследвам, защото за мен е много важно да имам едни доболка, откровени приятелства, брутални понякога на моменти в обратната си връзка, които могат да ми кажат всичко. Аз лично, не казвам, че така трябва да са всички, аз лично не понасям хора, които са фалшиво позитивни, политически коректни, лицемерно любезни, така винаги напудрени, хвърковати, захаросани, много мили, които не смеят да ти кажат нещо, за да не те обидят. Аз нямам такива приятели. Всеки си има своята характерова структура и това е окей. Просто такива хора аз не ги допускам в близкото си обкръжение, защото там няма обмен. Там имаме маска, роля, поза. Маска, роля, поза. Аз нямам никаква полза от това да си функционираме през маските и през ролите. За това аз цял живот и може би и моят характер е такъв. Аз съм така, освен че съм водна и съм огнена и съм темпераментна и съм доста директна, биха казали хората, които ме познават, но и привличам хора, които са така. Могат да понесат директност, могат да дадат директност, без да се обиждаме, без да се нападаме, но абсолютно като огледало. И ми е супер ценно това, защото ми осветява модели, слепи петна, пропуски, които имам, поведения, в които съм залитнала, и ми е много ценно това. И е важно да кажем, че дори понякога човек е толкова сляп за слепите си петна, че дори да му го кажеш директно в лицето, както на мен ми се е случило да кажа някакви неща, директно в лицето на Стефи, все едно не ги чува. Все едно не съм ги казала. Така ли? Па да. Да, добре. Няма да влизаме в детайли, но просто някакси се едно неизречено не съществува и примерно след много време, когато го повтори с пас, когато някой друг го каже, ти така изведнъж го откриваш за себе си. Вау, тук що осъзнах еди си какво е. Много супер. И това е много хубаво, защото това се случи в терапията. Ние като терапевти, когато вече сме в другата роля, излизаме от личното и влизаме в терапевтичната роля, понякога още на първата, втората сесия виждаме едни много големи истини, динамики за хората. Но ти не можеш да му го кажеш това на човека. То трябва да дойде от него. Да. Може да го насочваш с въпроси, може да го караш да изследва някои взаимоотношения. Но ако просто му кажеш така, човек ще стане и ще си тръгне. И изобщо няма да бъде готов да го чуе. Той не е озрял. Той трябва да озрее за това плавно и постепенно да си разкрива слепите петна. Защо? За да не влезе в прекалено голям и тежък когнитивен дисонанс. При мен, например, слепите петна ми се разкриват предимно през много неприятни сблъсъци с хората и с ситуации в живота. Не чрез... напоследък, нали, с по-готини приятели ми се случва да ме отразят. Да. Но преди слепите ми петна са се осветлявали през много болезненост, през ситуации, в които наистина съм се питала, защо ми се случват все такива неща, защо все на мен нима, аз съм толкова ощетена от съдбата и така нататък, и така нататък. Нима не съм достатъчно добра, нима не положих достатъчно усилие и така. И всъщност сляпото петно е такова едно енигматично пространство в нас, че имаме два варианта. Или чрез някакви техники супер трезво да се опитаме да погледнем на нещата и да направим връзка с реалността, за което в повечето случаи ни е нужна външна гледна точка, или да се закопаем още повече, самоутвърждавайки си нашите собствени когнитивни, дисфункционални вярвания и убеждения, които и без това са ни забутали в едно много неприятно поведение и модел, които ние не виждаме за себе си и не знаем. Това са така наречените автоматизирани модели. И на реакция, отговор, нападение или бягство, конфронтация или скриване, да влезем автоматично в ролята на агресор, за да сме над.
или в жертвичката, за да сме поти, да сме сейф, да сме сигурни в тази си роля и да получаваме през ролята на жертва. Можеш да си над, когато си покровител или когато съжаляваш някого и те е жал за него. Ти пак си над, пак си агресор в един момент. Да, спасител-агресор, спасител-агресор. И после се превръщаш в жертва, защото той пък не е достатъчно благодарен, а ти много си вложил. И така се завърта. Сляпото петно винаги съществува, когато се появи триъгълника на драмата. На Карпман, да. На Карпман. Много сме говорили за него. Сега няма да говорим за него. Имаме интервю записано с Мария и двете имаме статии за триъгълника на Карпман. Много се говори в момента за триъгълника на Карпман, но когато влеземе в тези несъзнавани роли, не са само жертва, спасител, агресор, има и други роли. Понякога е в ролята на майка, понякога е в ролята на любима, понякога е в ролята на свръхзагрижена сестра, примерно, или брат. В смисъл, може да са и различни такива житейски роли, в които живота ни вкарва. Като влеземе несъзнавано, автоматично в някаква роля, без да го има този наблюдател, за който също много намиламе и говориме в терапия да го развиеме, този неутрален наблюдател, който стои тук някъде отзад и може да сме емоционални, може да се смеем, може да плачем, може да викаме, може да се скараме. Има един наблюдател, който просто отчита и наблюдава. Това не се развива с нещо, което слушате, защото ние ви го казваме и гледате. Това не се развива с нещо, което ще прочетете. Трябва практика за това нещо. Това е все едно да ни гледате как клякаме и вашите мускули да се развият. Но няма да стане. Само с практика. Като казвам практика, медитация. Освен на разтърсващи събития от живота и такива неочаквани развития, не че са неочаквани, те са някакси естествено следствие от нещата, но за нас са неочаквани, защото сме си мислили, че няма да стане така. Личните ни партньорски интимни взаимоотношения също осветляват. При мен това много осветлява. Да. И децата ни. Децата ни са майстори на това за тези, които са родители. А в партньорските отношения, особено напоследък, толкова силно е. Особено напоследък. Толкова силно е излязла темата за насилието. И физическото, и емоционалното, и всякакъв вид насилие. И това за мен е много хубаво, че тая тема излиза наяве, защото много често слепите неща се осветляват през болката. Понякога е невъзможно. Ако не се отвори рана, няма откъде да влезе тая светлина. Няма откъде и да изтече гноита. Това ми хареса. Да, и за това много жени са в супер дисфункционални връзки, много мъже също. И цялото това насилие, което се обменя, защото то се обменя. То е обмен, наистина. Малко е неудобно да го кажем, ама е обмен. През сляпото петно на единия, през сляпото петно на другия. Единственият начин това насилие да се трансформира в нещо градивно е, когато се развие един много добър наблюдател. И това зависи от всеки един по-отделно. Може да дадем пример, защото на хората им е така много, може би, абстрактно, да, хипотетично. Ето, примерно, аз съм в взаимоотношения с Марио и Марио упражнява върху мене психическо насилие, вменява ми вина, караме да се чувствам постоянно, че съм недостатъчна, прави ми така наречения газлайтинг, подменя реалността и аз в един момент започвам да се питам: окей, явно не си го спомням както трябва, добре, явно това наистина не се случи по начина, по който аз го възприех. Проблема е изцяло в мене. Ако имаме тук един наблюдател, ти пак можеш да си жертва на газлайтинг, пак можеш да си част от тази динамика и този наблюдател просто ти казва: ето в момента се случва това, много обичаш Марио и имате много хубава, силна страст, примерно, обаче за теб е здравословно да си тръгнеш и много ще те боли, и много ще страдаш и ще ти бъде много трудно, няма да ти бъде лесно и ти и егото ти се едно ума ти казва: ма не, мога да остана, мога още малко да се постарая, можем да направим 16-та различна семейна терапия или 160-ти разговор, примерно. И умът ти го иска, сърцето ти чувства, а наблюдателът е супер неутрален, той е някаква такава интуиция, някой, Карл Юнг го нарича висши аз, просто ти казва: в момента има усещане, че е най-добре да излезеш от тази ситуация.
Да, обичаш, да, ще страдаш, да, умът ти постоянно ще се пита дали може да стане нещо друго, може ли да го отиграем по различен начин, защо така става. Искам просто да разбера защо. Аз много често го чувам това и го чета по групи. Ако просто разбера защо той се държи така, ще си тръгна. Аз просто искам защо. Искам да проведа 250 разговори, просто да разбера защо така става. Това е ума. Това пак е тази кукичка, с която умът е хванал, че ти трябва много добре да го разбереш, за да го проконтролираш. И наблюдателят ти казва, в момента е най-добре да пуснеш, в момента е най-добре да излезеш от тази ситуация, възприятията ти са замъглени, не мислиш трезво, просто напусни тази ситуация, после вече ще се лекуваш, разбираш, анализираш. А Марио от своя страна използва точно тези колебания и съмнения, които има ума, и ги усеща, защото несъзнавано. Това никога не е много рядко, не е целенасочено. Но и е много чувствителен, когато се е настроил към другия човек, Марио. Усеща тези колебания и съмнения и съответно започва да ги засилва още повече и да казва, ами ти виж, може малко повече да се постараеш. И ти ако се постараеш, нали, нещата сигурно ще се променят. Нали, мога дори да ти дам някакви жестове на значимост, да усетиш, че си важна, че си значима и само докато ти по някакъв начин се стараеш. В мига, в който спреш да се стараеш, моментално това се променя. Марио ти казва, аз изключително много те обичам, изключително много държа на теб, но ти си доста повреден човек, имаш доста дефицити и ти докато не ги оправиш, ние няма как да имаме добра връзка и това няма нищо общо с мен. Аз просто ти казвам, че проблема е в теб и ти трябва да тръгнеш на лична терапия. И това, че ти ме възприемаш като психоемоционален насилник, е много повредено в твоята психика, защото ти така си свикнала да ги възприемаш нещата, понеже баща ти еди какво си. Аз не съм този човек, който ти ме виждаш. Ако ти тръгнеш на лична терапия и се оправиш, ние ще се оправим и аз ще спра да се държа по този начин. Да, всичко, който не се държа. Да, всичко зависи от теб. Ако ти промениш поведението си, ти ще ме виждаш по друг начин. Аз вече ще съм друг за теб. И това е един много красив газлайтинг, смисъл красив, направен с техника, с изкуство, с стратегия. Виж пилотаж. Да, но всъщност тя е огледало за Марио, защото той вижда своята вътрешна смачка на природа, до която не иска да се докосне по никакъв начин и затова непрекъснато изтласква в навън. Примерно, да. Това е много дълбока тема, но както и той е огледал. Но той е огледал за нея, защото и тя отвътре се е смачкала и търпи това нещо и не може да постави граници. Та, слепите петна много ярко изпъкват в отношенията. Имах една ситуация миналия месец, не в партньорска връзка, в една друга приятелска динамика, която така, мене рядко нещо ме разклаща. Наистина рядко нещо толкова много ме разклаща. Просто доста така работа съм свършила, да кажем, през годините, но това много ме разклати до степен, в която буквално все едно за няколко часа загубих. Какво загубих? Загубих връзка с реалността, да, common sense загубих. В смисъл просто все едно... Реална преценка. Да, все едно... Чакай да го формулирам какво се случи. Все едно изведнъж на мен ми се стори, че се освети някакво гигантско сляпо петно, че аз съм нищо, никой, не ставам за човек, не ставам за приятел, не ставам за майка, не ставам за терапевт, че съм някакъв балон с въздух и докоснах някакво такова параноидно ядро, нали, което го има при някои характери. Все едно никой не ми го казва, Мария не ми го казва, и Спас не ми го казва, защото имат изгода да не ми го казват и да ми поддържат илюзията, в която живея. В смисъл, получих така някаква обратна връзка, засилена от човек, който ми е бил много близък, много години, следствие на наш конфликт, няма да влизам повече в ситуацията. И просто това толкова силно ме удари в този момент, края на август, когато и други неща се случваха чисто астрологично и много други хора им се разпадаха взаимоотношения и беше някакъв изключително тежък и тегъв период, че просто в този момент наистина нямах представа кое е сляпо петно и кое не е сляпо петно и коя съм аз и коя не съм аз. Тотално ми се разклатиха някакви психически устои и просто се свързах с мой много близък приятел, който знам, че ми е невероятно огледал и ще му отрази и ги вижда много ясно нещата. И просто му казах, виж, това се случва,
Искам да ми кажеш някакви неща, да ми кажеш това вярно ли е, не е ли вярно. И този човек много добре ме заземи. Той просто не ме е спасявал, не ме е успокоявал, не ме е... Припомни ми коя съм. Все едно, да. В смисъл просто все едно ме заземи, ме центрира и с глас, и с обратна връзка. Но пак казвам, не е влизал в ролята на спасител. Така, не, как глупости, това няма нищо общо, не, ти си най-невероятният човек на света. Не е влизал в ролята на агресор, да, много ясно, че си такава, ти чак сега ли го разбираш. Не ми е се чувствал на ролята на жертва да я подсили. Просто седеше абсолютно буден и неутрален и ме успя да ме центрира по някакъв начин. И да ми покаже, че имам сляпо петно за това, че си мисля, че съм си осветила сляпо петно. Да. Това не знам изобщо как го обясних и дали се разбра нещо. Ами, както и да се е разбрало, всъщност в сляпото си петно човек може страшно много да се изгуби, затова са ни нужни огледала. И то огледала, на които можем да разчитаме. Това е все едно да се гримираш за бал без огледало. Опитай се, ще стане не особено хубаво. Колкото и да си добър, не става. Просто не става. И са ни нужни някакви приятели или близки, на които наистина можем да разчитаме. Затова е супер важно да се формират автентични връзки. Хора, с които сме свободни да бъдем автентични. Не хора, които ни е страх да не загубим и затова сме социално приемливи или много такива, че да бъдем одобрени, не знам си какво и да обслужваме и така нататък. Не, затова ние правим толкова много групи и в групите поставяме това като една основа на комуникацията. Това, ако го няма база, на която да се стъпи за едно израстване. Много интересно, като имаме група или ретрит, или там някакво събитие по-дълго, ние това много го залагаме. Той през нас идва всъщност това, нали, което ни дават пък на нас хората като обратна връзка, понеже ние сме толкова автентични в общуването си, без поза, без фалш, без любезничене, лицемерие, много директни, ние го залагаме да бъде такава динамиката в групата. И когато един човек, например, не е способен да влезе в тази динамика, сдържа се или продължава да играе роля, или егото много го е страх да влезе в такава голяма уязвимост, тези хора не се познават, но всички хора усещат, че този човек не е в своята автентичност. Всъщност това е супер интересно, защото то се усеща енергийно и интуитивно. Все едно всички са много отворени, всеки в своята си характерова структура, някой по-тих, по-висок, по-плачещ, по-смеещ се. Всеки си е различен, но е автентичен. Когато някой се спира да влезе в такава една много оголваща, уязвяваща автентичност, някакси разваля се полето и всички започват все едно да искат да го отхвърлят този човек, защото той им разваля тази автентична динамика, енергийна дори, която се е заложила. Просто стои с една маска. Всички са свалили маските и стои един с маска. Като стои един с маска, всички стават леко враждебни към него, защото той е един такъв непознат, неотворен, неуязвим, но тази неуязвимост всъщност крие дълбоко една огромна уязвимост. Обаче единствено през тази отворена уязвимост може да стане свързване и изцеление, каквато е целта на нашите групи. Затова такъв човек изобщо не пасва на нашите групи. Той не знае, той не го прави нарочно. Този човек си мисли... Това е защита, автоматична защита. Аз съм много мила, аз съм много любезен. Аз казвам правилните неща. А отдолу клокочи гняв. Положителна обратна връзка на хората. Аз наистина се държа по начин, по който смятам, че трябва да се държа в тази група. Това не е автентично. Просто не е истинско. И ето това е едно много голямо сляпо петно, примерно, за такъв човек, защото той наистина не разбира какво не прави както трябва. Значи... Стана само да проверя дали продължава да записва телефон. Аз ще кажа, в началото на моето пътешествие в психологията, в самоанализата, в задаването на въпроси към себе си, тогава много писах, много четох, много се интересувах. Имах един супер дълъг период, който продължи няколко години. И в тези няколко години аз бях изпаднала в един такъв вътрешен когнитивна мъгла за себе си. Това, което ти си изпаднала тогава, но някакво такова разлято във времето. И непрекъснато се питах,
аз сега автентична ли съм, истинна ли съм, аз ли съм? Аз наистина ли искам да изляза с този човек, да го видя, наистина ли искам да му се усмихна, ама това наистина ли ми е така, ама това наистина ли ми е така? И нон-стоп си задава въпроси и до степен, в която толкова много се съмнява в себе си, че не можех да различа реално ли ми е това, ама защото трябва ли го правя. Беше ми ужасно трудно. Беше отвратителен период. Как излезе? Понякога на групи хората ни питат как да разберат дали съм автентичен, как да разберат сега това дали е моето автентично аз. Не си спомням точно как излязох. Беше някак естествено, много естествено. Просто в един момент спрях да се чудя, спрях да се питам. Мисля, че в един момент ми дойде много болка и много страдание. Много ми беше трудно. И тогава усетих, че наистина ми е трудно. И в истинското трудно някакси то сякаш ме центрира. Чела съм в някакви духовни литератури, че примерно човек го боли малко кръка, малко главата, малко корема, малко ръката и не можеш да си оправиш нито една от тези болки, докато не се случи така, че да те ударят някъде толкова силно, че всички други болки да избледнеят. При мен се случи нещо такова. Една супер силна болка, която тотално ме разцентрира, нали, в едни взаимоотношения, че аз абсолютно загубих това кой съм, почнах да се градя наново, да се самоизгражда наново и в това самоизграждане някак си сякаш градях около нещо, което е живо и го има предварително. Това беше много интересно. Все едно се дооткриване. Вече не се питах каква съм, а се тествах каква съм. И все едно се гледах отстрани да видя как ще реагирам сега. И не се питах коя съм, каква съм, ама това ли съм или не съм. Това въпросът вече беше защо. Защо реагирах така? Защо беше това? Защо беше онова? И като се смени въпроса с защо, вече други бяха отговорите. И вече не беше тая мъгла, стана все по-избистрящо се. Та това е. Интересно, което споделиш. Да. Но е много абстрактно. В началото на една от дихателните групи, които правим регулярно с Спас, и пак така говорихме с него за автентичността, за маските, за ролите, за това, че дишането тотално ще ни изкара извън представата за това, кои сме и социално желателното поведение. И точно една жена пита, аз как да разбера сега дали съм автентична? Да. И ние просто и казахме, дишай, не си тръгвай от дишането, остани каквото и да излиза, стой в него, кисни в него, наблюдавай го, просто си кажи, няма да умра от това дишане, каквото и да излезе, аз ще присъствам в него и после, след групата, сподели дали все още се питаш, аз в момента автентична ли съм. Защото ума постоянно се крие. Да. Автентичен ли съм, не съм? На колко процента съм автентичен? Това, че си мисля, че съм автентичен, дали е неавтентичност или това, че си мисля, че съм неавтентичен. Ума постоянно ни забаламосва с някакви въпроси и ни оплита, за да стоим в още интелектуализация, в още рационализация, да го дъвчем още през ума и да не действаме, да не си влезем в тялото. Защото когато сме в тялото си, тогава ги случваме нещата, не ги мислиме. Когато дишаме, когато се движим, когато вървим, когато правим секс и получаваме оргазъм, никой не си мисли, аз в момента автентичен оргазъм ли получавам. Дали всички, които получават оргазъм, точно по този начин си изкривяват лицето и точно по този начин издават звуци. Никой не го мисли. Ти ако го мислиш, ти няма да стигнеш до оргазъм. Ти си там, присъстваш и то се случва и е силно и ти не се питаш после, ама беше ли наистина това такова или не беше. Така че когато правим психотелесна работа, когато сме в тялото си, тогава изкарваме някакви неща от нас, които са много непланирани. Те просто са през тялото ни излизат. И са автентични за този период от живота ни. След 5 години може да е друго, пред 2 години беше друго. Затова психотерапията, истинската психотерапия много работи с тялото, защото тялото ти е връзка с реалността. Дали не се питаме сега студено ли ми е, топло ли ми е. Аз знам студено ли ми е, топло ли ми е, гладна ли съм, не съм ли гладна. Ама студено ми е, ама наистина дали ми е студено, дали имам право да ми е студено. Аз усещам, че ми е студено, обаче може би... В мига, в който се включи ума, по-добре е човек да прекъсне тези размисли и да влезе в истинското усещане в тялото си. И как се усеща сляпото петно през тялото? Виж към въпрос ми хрумна. Ти
Какъв въпрос? Как се Без усеща зъби. сляпото петно през тялото? Според мен се усеща като страх. Така ми Понякога може да се усеща като агресия. като компетентност. Като компетентност, да. Някога може да се усеща като надутост, как се казва, такова един да си наперен, надут, намахан, важен, свръхважен, ултраважен, може би гигаважен. като позата, която заемаме пред останалите и да си мислим, да, сляпото петно се усеща като това, което ние си мислим, че другите виждат от нас. А пък те всъщност виждат това, което ние не знаем, че виждат най-често. Да. Това също си спомних сега, че го казахме на предишния ретрит. Че ти си мислиш, че заради маските, които си сложил, за да оцелееш и ролите, в които си влязъл, за да те харесат, да не те отхвърлят, наистина много добре ги играеш. И ти пред себе си много добре ги играеш и дори си повярвал, че си този човек. Обаче отстрани хората веднага виждат неща, които ти нямаш никаква представа, че се виждат и че се усещат. Имаме такива едни упражнения, които правим преди хората изобщо да са се опознали, да са си казали името и само дават обратна връзка на човека и обикновено хората са същисани каква обратна връзка им дават и как го видя това, ти как го разбра това, ти как го почувства това, защото вербалната комуникация е под 10%. Всичко друго е език на тялото, интуиция, усещане, чувстване, съпреживяване. Веднъж с мъжа ми гледахме нашите дъщеря и нейния братовчет, моят племенник. Те са на 7 и на 8 години съответно. И решихме да си направим една игра за 5 минути. Им казахме, добре, сега Емануела дъщеря ми, ти ще си за 5 минути мен, а Деян, нейния братовчет, ще си за 5 минути мъжа ми, нали, Виделин, и ще ни имитирате, пък ние ще сме децата. Тия 5 минути бяха най-ужасните 5 минути в живота ми. Тези деца изиграха скандал между мен и Виделин. После изиграха как ние им говорим, ама толкова... Все едно някой ни е пуснал на запис, но през едно чисто детско, неподправено, невинно съзнание и гласче, даже леко така преиграно, ние бяхме в потрес с моя мъж. Аз не съм сигурна, че бих... Бяхме в тотален потрес, нали? Те 5 минути бяха като... Все едно някой ти прожектира неща, които абсолютно не знаеш, че си такъв. Нали? Децата са като едни записвачни машини и записват не само това, което казваш и което чуват, но и това, което чувстваш. Те записват на много нива, много дълбоко. Ние съответно също им върнахме, ние не им останахме длъжни. И ние им мрънкахме, им се тръшкахме, искахме всичко сега веднага, защото ни е много скучно. Нали? Те видяха себе си през нашата призма. Обаче беше много силен опит. Затова също така си спомням, че в надвис сме правили упражнения, вече като бяхме екип в класа ни, да се имитираме един друг. В мига, в който започнеш да имитираш един човек, ти, нали, как ходи, как мисли, каква му е физиономията, нали? И ако се видиш имитиран отстрани от няколко различни човека, също е потресаващо, като шамар, да. Ако някой реши да говори като тебе, да кажеш, я ми покажи аз как говоря, когато, примерно, говоря с детето, или когато ми е трудно, или когато ти викам, покажи ми как го правя, изиграй ми го. Много разтърсващо. Това е много разтърсващо. Тук аз съм влюбена в театъра. Аз не знам дали бих била толкова смела да накарам Лея и Мия да ме изиграят. Ще те предизвикаме. Не съм сигурна, че искам да го видя това. Ще е много интересно. Това ще е много интересно. Тотално ще ме зачукат. Но да, хората отстрани ни отразяват слепите петна. Просто много ясно. Особено когато ги помолим, защото ние обикновено не ги молим. Обикновено 99% динамиката ни е да сме мили и любезни и да си казваме това, което знаем, че другия иска да чуе и съответно и другите хора да казват това, което знаят, че ние бихме искали да чуем и да поддържаме една такава фалшива, илюзорна реалност и общуване, лишено от всякакъв смисъл, супер кухи. Не, просто много се пава. Добре, да, ама някой... Просто, ти знаеш, че понякога слушам хората как се говорят в градския транспорт, ама примерно двойки. И аз съм потресена колко повърхностно си говорят. Как нищо не си казват. Не, аз не говоря, че трябва да си говорим за Ницше и за... Не говоря, нямам това предвид. Просто все едно фразите са заучена фраза, заучен отговор, заучена фраза, заучена усмивка.
заучи на пипване, заучи на гуш. Мисля, всичко е толкова изкуствено просто се усеща, когато се усеща. Двама души има плътна връзка. Да, когато са дълбока, автентична. Плътна връзка. Може да си говорят за тъпите табели, може да си говорят за на коя спирка слизаме. Но то се усеща, че между тях тече обмен. А иначе не тече обмена ми едно такова, тече от едното прожекторче в другото прожекторче. Обаче, ако някой тръгне директно, смело да дава обратна връзка за сляпото ти петно и ти не го виждаш, и ти не си се задълбавал, и ти не си такъв търсещ, мислиш човек, това моментално ще те обиди. Аз това исках всъщност да кажа, за обидите. Не. Там, където се обиждаме, има сляпо петно. Още една сентенция. Не ви приканваме да почнете, мислейки си, че много ги разбирате нещата, да давате на всичките си близки сега обратна връзка. Не, в никакъв случай. По-скоро, че вие бихте се възползвали много, ако си търсите такъв тип приятелства, ако самите вие сте по-автентични, ако някой има нужда да разбере нещо за себе си и се удря в някаква стена и не знае в какво се удря, му усеща, че се удря и не може да продължава повече така, може да го насочите да тръгне на психотерапия. Никога не давайте непоискана обратна връзка. И непоискана помощ. Също така, моля ви, никога не давайте, защото не завършват добре нещата, не му помагате на човека, чупите му пътя, намесвате му се в житейската линия. Непоисканата помощ не е окей, както и непоисканата обратна връзка. Човек можеш много да го отклониш от траекторията на душата му, можеш много да го вкараш в много голям когнитивен дисонанс, на много силно напрежение. Освен ако не става за въпрос за едно силно, интуитивно, вдъхновено дело, което обаче остава скрито. Защото понякога се случват такива неща, да направиш нещо добро за някой, то да остане скрито, никой да не разбере. Дали анонимни дарители, анонимни такива неща. Нали, не става дума за това. Знам, хората може да си помислят всичко. Със сигурност сега ще си помислят някакви неща, ще се хванят за някакви думи, знаеш, ще ни дадат обратна връзка, ще ни изкритикуват, ще кажат, не очаквах. Вие да мислите по този начин, много ви харесвах, но вече не ви харесвам и няма да ви чета, защото много ме разочаровахте с това, което казахте. Това е добър начин за отсяване на аудитория. Просто си... наистина в момента така много спонтанно си говорим неща, които и на момента ни хрумват и поемам отговорността, че можем да натиснем някой бутон на някой човек, бръкнем в нечие сляпо петно и това е окей. Крайна сметка е окей. Ами добре, аз съм доволна от това, което казахме. Да. Ако сте ни изгледали до сега, много благодарим. Ако имате коментари, пишете ги. Аз съм абсолютно приветстваща и отворена за ясни и директни обратни връзки. Да. Поемам риска да кажа, давайте ги честно, на първо място на себе си и после на нас. Много е ценно за слепите петна и за работата с тях, наистина да ходим на лична терапия, на групова психотерапия. Там просто тази групова динамика, в която се влиза и от отразяването от различните участници, от тези опити и упражнения, които правим, е много ценно. Тук ми хрумна, че сляпото петно е като да имаш маруля между зъбите. Усмихваш се и никой не смее да ти каже, защото е много неудобно. И да не бъде много груб. И да не бъде твърде груб, нали? А пък ти си... Обикновено най-истинските приятели ти казват, имаш нещо черно на зъбите, имаш маруля, имаш горел на окото. Да. Защото те не се страхуват, че може да им се обидиш. Това е факт. Не трябва да са супер мили и любезни, просто ти отразяват истината, която ти не виждаш в този момент. Та исках да кажа, че груповата психотерапия, групите, които организираме, ние, колеги, като цяло психотерапевтичната общност, такива преживелищни групи, не просто лекторни, ами да преживяваш неща, това, което е най-дискомфортно за егото и което най-много ни вади от зоната ни на контрол, това е много ценно. Така че наистина търсете неща, които ви вадят от зоната ви на контрол и от зоната ви на комфорт, защото там може да разберете много неудобни неща за себе си, много разтърсващи и това е супер ценно. Сляпото петно е сляпо само за умовете ни. За тялото ни сляпото петно не е сляпо. И много често... Разви го. Да, аз тук сентенции бълвам. Както сме почнали. Бълвай. И много често болестите, които развиваме, натрупвайки определени напрежения в тялото си по нашите по-слаби органи, защото всеки има такива предпоставки,
те са вследствие на някакви наши слепи петна. Динамики, които не сме Защото видяли. за тялото няма сляпо петно. Тялото е една антена, която непрекъснато приема и предава и преживява всичко, което се случва. Единственото ограничение, което имаме е в умовете ни. И пак опираме до практиката, защото това много често го казвам на клиенти. Слушай си тялото, но да си слушаш тялото, значи да се свържеш с него, да го потупваш, Да го докосваш, да го усещаш, да правиш йога, релаксация, да ходиш дори на масажи. Аз много си пращам да ходиш да ходиш на масажи, да ходиш бос, да дишаш, да медитираш, да плуваш, да присъстваш в тялото си, тогава започваш да го чуваш. И в някаква ситуация ще усетиш как гърлото ти идва буца, гърдите ти се свиват, стомахът ти се свива, тук те стяга. Ти в този момент умът ти може много да иска да останеш в тази ситуация и да бъдеш прав. Сърцето ти може да чувства нещо съвсем различно, обаче тялото ти реагира, че нещо е окей или не е окей. И ако ние имаме връзка с телата си, ако присъстваме в телата си, ако правиме практика да стоим просто и да се усещаме, тогава телата ни винаги говорят кое не е окей за нас и кое е токсично за нас. Значи, тази думичка токсично. Има ситуации, които са токсични за нас. Абсолютно. Значи, като казахме партньори, приятели, деца, интимни връзки и така нататък, че могат да ни бъдат огледало, замитам ги всичките и слагам на първо място най-силното огледало, най-силната рефлексия, която можем да получим, истинска, неподправена, безкрайно автентична и определено само за нас, без никакви чужди филтри, това е собственото ни тяло. Това е на първо място. Но трябва да сме се научили да се свързваме с него. Да правим практика, защото моят учител по йога казваше 1 грам практика е равен на тонове теория. Ние в днешно време сме изпълнени с тонове теория и сме изгледали, сме изчели и знаем, обаче нямаме връзка с телата си. Просто много, много удобно бягаме от това да присъстваме със себе си, да останем сами със себе си в тялото си, с всичките си мисли, колебания, съмнения. Много е страшно. Теорията е наслоен прах, който ни задръства дихателните пътища, а дишането ни помага да сме живи. Тоест теорията, ако не е приложена, тя е тежест, тя е товар. А когато теорията се приложи, тогава става богатство, тогава става опитност, тогава става плът и кръв, сила. Става нещо, което можем да дарим и на другите. Иначе нямаме нищо. Тогава цялата ни енергетика се променя. Няма нужда нещо да казваме, да правим, да бъдем, да спасяваме. Просто енергията ни отсява определени хора, привлича определени хора, активира определени ситуации. Енергетиката ни, когато се промени, нещата почват по много различен начин да се случват. Да. И света ни отразява по друг начин. Да. Добре. Ами добре. Това от нас. Пожелаваме ви всичко най-добро. Пишете ни коментари, кажете ни вашето мнение за сляпото петно, вашата лична опитност, ако сте се хващали, че имате слепи петна, осмелете се, споделете, говорете. Супер би било. Да поканим слепите петна на сцената. Чао от нас! Лека вечер!